роден съм на 20 май 1925 година в Копривщица. На 13 години останах без баща. Бил съм сирак. Моята майка с още двама брата ни е отгледала. Възпитала. Тук съм се изучил, завършил 12-ти клас в гимназията. Тирес 5 години бе главен счетовител. Къде? И ще кажа като Петко Каравелов: България, от тебе нищо не откраднах. Бил съм главен счетовител на различни предприятия. Най-напред Хоремак, после градска търговия, после общината, после ДПУ, 25 години. Живота се промени. Като всички хора започнаха да възстановяват страната. Фабрики, заводи, язовири, предприятия, труд, брайдирско движение. Брайдирското движение отиваха с радост и пееха на камионите. Пееха и отиваха да работят, да помагат на ТКС-то. Много труд, много работа и резултата не закъсня. България, всичко се подобри, но то беше до 1990 година, когато са на прехода. Прехода, ето на 20 колко години. Кажи какво се е променило, как ще живете вие. Ето на аз дишам, работя, живея и стихове пишете както умея. Живота с мразба, но ти не разбира и че мразя живота. Напротив, слабите чилични, живота аз пак ще обичам. Че утре живота ще бъде по-хубав от песен, по-хубав от пролетен ден. Никола Янков Царов. Кажи, Колю, какво стана? Кажи, какво стана? Ще догорят залези и хора, и спомени, и чувства, и мечти. Ще очумят сълкъмите от двора, вечера нека в клонките ще зашепти. Живота своето от мен ще вземе и весело ще пей като капчук, когато за наследници след време ще дойдат нашите потомци тук. Потомци, ви напразно ще се ровите и никога не ще узнаете ви, когато се наливаха основите, какъв живот живяхме ние. Ще има пак синчеците менуги и погледа им син ще бъде пак. Но хората ще бъдат други и друг деня на мъщия прак. Пеньо това не стана, хората не станаха други. Не станах за мен. Беше тук, беше бригада Георги Бенковски. Командир беше Иван Брачев. Стигна до поста заместник министър на отбраната. И имаше един процес, Иван Тодоров Горуния в Враца, който се застреля. И смятаха, че и той е ортак това преврат, който иска да направят, и го уволниха оттам. И след той служи в транспорта, на някакво места. Отиде си от света, тъй като Дебелянов казва, че си отида от света, тъй както съм дължал бездомен, спокоен като песента, навяваща ненужен спомен. И си отиде. Какво направиха, когато бяха партизани? Изгориха им къщите, семействата им ги изпратиха в Северна България.
Бех в Хисара, там ходах на почивка, седнал съм на масата, при мен се на един човек и като му казах, че съм от Копришица, той ми каза такъв случай. Костадин Муравенов, един от Копришица, застреля 120 души партизани от партизански отряд Антон Иванов. И ми каза, слязох в Копришица и го гледам. Не мога да се повярвам на очите. И попитах, тие ми казаха, това е същия. Аз свободих София, прибраха го и не са и върна. Дрехите ги върнаха на майка му. Борбата е безмилост, жестока. Борбата, както казвате, епична. Аз умрях и друг ще ме замести и толкова. Какво представлява някаква си личност? Разстрел и след разстрела червей. Това е толкова просто и логично, но бурята ще бъдем степ, народе мой, защото се обичахме.